еди кой си. Не ви ли подсказвам по някакъв начин? Извинявайте, не мога повече, така довиждане. Чакайте, не затваряйте, защото имаме много малко време и трябва да дадем тези 280 лева на някой. Помислете. О! Ами аз ви казах всички думи, 200, които имат по 3 букви. 300 лева. Какво? Всички думи ви казах, които имат по 3 букви. Казахте само една дума. Моля? Не знам други думи с 3 букви. Ами, не се обаждайте тогава в тази игра. Сетих се, мол. Мол. Вие сте чули от другите зрители. Това е грешният отговор. Ма сега си включвам телевизора. Няма значение. Това е грешен отговор. Затварям телефона. И така, думата не е мол. Не е мол. Средната е О, така е, но последната не е Л. Не е Л. Здравейте, уважаеми зрители! На честотите на нашата телевизия се включи терористичната организация Свободна Европа. В никакъв случай не вярвайте на това, което виждате. В момента полицията следи Любов. Номерът е 1. Коя е думичката? От 3 букви. Средната е О, първата е Ш, третата е У. Коя е думата? Ако отговорите, ще ви дам тези 300 лева. Моля? За малко! Не кой е... Не сте спечелили нищо! Ало! Не затваряйте! Ало! Парите? Чакайте! Не сте спечелили стотинка от това предаване. С какво се стига до предаването? Предавам се, не! Думата е шоу. Повторете думата шоу. Само за да дам тези пари. Шоу! Кажете шоу, моля ви, кажете шоу и ще ви дам тези 300 лева на вас, защото много ви обичам. Има някакво... И пак заето. Думата е... Муцо, свободно, Муцо. Няма значение, имаме зрител на телефона. Как се казвате? Казвам се Бони. Здравей, Бони! Много се радвам да те чуя. Знаеш ли правилният отговор на думата? Мол. Мисля, че знам. Мол. Шоу! Да! Най-накрая имаме печеливш зрител! Муцо! Спечелихме, Муцо! Леле, Муцинко! Браво, Бони! Много се радвам и времето ни изтича, за това заповядай в студиото да донесеш наградата от 300 лева. Ама... Чакайте малко, не печелиме ли ние парите? Баламоси, още една минута да я засека откъде се обажда. Какво? Ало! Ама как така? Трябваше ли вие да ни дадете на нас наградата? Не, съжалявам, но новият регламент на предаването Еврокеш, кеш от преди 5 минути е, че печелившият зрител носи паричките на предаването. Заповядай да ги донесеш. Няма да дойда. Засякохме. Няма да дойдеш. Тогава ние ще дойдем да си вземем паричките от теб. Идваме. Добър ден. Аз съм съдия-изпълнителят и съм дошъл да взема 300 лева за предаването Еврокеш. Чакайте малко, ние нямаме толкова пари. Нямате толкова пари. Тогава ще се наложи да вземем нещо, например телевизора. Моля? Телевизора? Мани! Не, Муцо! Братле, чекай, Направи нещо, бе, Муцо! Ей, аз ще... Моля ви Виж само, сега, извиняй, господине, чекай малко, сега ще оправя нещата. Какво става, Да не Муцо? вдигаме много шум. Ама... Муцо, господине, ще го 80 изплащаме лева? цял живот този телевизор на кредит, не. Телевизора не струва повече от 80 лева лопата. Ей, сега ще кажа. Муцо, ограбиха ни, ей. Чекай, господине, само 10 минутки. Господине, сега се връщам. Муцо. Слезте от Няма да кантара. слеза. Слезте от кантара. Няма да слеза, бе. Моля, ние моля ти се. Жоро, ние моля те, не дай така.
Ама вие прекалявате, бе. Не, вие И прекалявате. дрежки. Те дрежки ще ги вземем направо с цялото това нещо. Не. Айде, махнете се оттам! Пак ли ще ги оцените на 1 лев? Няма да ги вземете. Махнете се, госпожо. Така, дрежки общо 10 лева. Книжки видях, да? Взимаме книжки. Книжки 50 стотинки максимум. 50 стотинки. Така. И останалото са буклуци. Приятен ден. Приятен ден. Бъди парите! Бъди парите! Пари! Какво става тук? Браво, бъди парите! Бъди парите, бе! Мацо, ти ли си, бе? Мацо, бъди парите! Мацо, какво искаш, Бъди пари! Бързо, бе! Мацо, какво правиш, бе? Бъди парите, бе! Плашиш, бе, Мацо, бе? Ще помогнем тук! Ще си полиция, бе, Мацо! Полиция! Баща ми! Полиция! Стига! Полиция! Полиция! Стига, баща ми! Мацо, махни се, полиция! Полиция! Уважаеми зрители, намираме се в една детска площадка пред дома за изоставени блондинки. Какво искате? Здравейте! Какво искате? Защо В сте тук? Волуяк сме, но искаме да зададем въпрос на управителката на този дом. Какъв е смисълът на този дом? Защо съществува? Всъщност това е една благородна кауза. Ние сме се събрали тук, за да помагаме на изоставени блондинки. Блондинки, които вече не вършат работа, се връщат от съпрузите им или от приятелите им и те идват в този дом и ние ги отглеждаме. Така, с какво се занимават тези блондинки? Каква е тяхната задача? Ние намираме нови съпрузи или нови приятели. Така ли? Това не ви ли прилича на някакъв друг дом? Нищо не прилича, моля ви да спрете да снимате. Бега тук с тази камера, къде? Защо си избирате само блондинки? Защото така моя вкус го подчертава. Не ви ли е срам? Не ви ли е страх? Тези момиченца имат майки. Бегайте от тук с тази Или камера. са носени от штуркела. Ето. Къде отивате с тези момичета? Довиждане. Изчакайте за последен въпрос. Моля ви, спрете, обърнете се. Какво ги правите? Охрана! Искам да попитам, ето това момиче. Сигурна съм, че още не може да говори добре. Въобще не ми интересува аз. Ако кой обичате, клас е моето момиче? ето там застанете, Признай се. ето там, ако обичате. Ще се видим в съда. Повтарям, да не потретвам. Поредната пародия в нашата държава. Ето. Махни тази Вижте. камера, бе. Погледнете тук. ги, заставете Бега ги. тук, Кажете си името. Нямате име, нали така? Вие не знаете с кой си играете, бе. Бега тук, бе. Не, моля. Божице, елате тук да ви покажа. Бият ли ви? Виждате ли там? Нещо има. Вие защо снимате, а? А сега новините от последния час. Заловен е опасен престъпник в опит за грабеж на магазин за плодове. Момиче получи пареза на лицето, след като принудително й бе отнет 35-инчовия телевизор. Тя е настанена в дома за блондинки в Волуяк. Спецгрупата от високо квалифицирани полицаи, преследващи радикалната природозащитна организация Свободна Европа, която цял ден всява смут, се изгуби в отсечката между селата Нови хан и Елин Пелин. Не всички блондинки са глупави, искам да го кажа ясно и високо. Аз съм само руса, не съм блондинка. Мозъка е отведен преди въздействието на перхидрола. Трудно ми е да коментирам този въпрос, още повече, че жена ми е блондинка. Аз, ако взема се изруса сега, ще приличам някои други, но каквото си знам, си знам. Имаме героизация и след това склонност към изрусяване и умствено ослабване, както и попълване с силикон на определени части на тялото. Бях грозноват младеж. Момичетата не ме харесваха. Зарекох се да им отмъстя. Да отмъстя на всички хора,
Чрез тях сътворих формулата на перфектния наркотик. Перхидрол. А сега, миличка, ще те превърна в една от доверените ми охранителки. След малко, животът ти ще ти се струва много по-хубав, много по-красив, приятен, простичък. Да започваме. Да започваме. Проба. Цял живот си ходя с черната коса. За брюнетки няма място на света. Щом русото в мене ярко заблести. Знам, в миг започват веселите дни. Мила кукло Барби, колко те обичам. Вечер не заспивам, щом не си до мен. Тайно аз на тебе искам да приличам, за да стопля в обич нашето сърце. Hi, Barbie. Hi, Ken. Hi, Barbie. Hi, Ken. I'm a Barbie girl. Hello, Barbie. Hello, Ken. How are you, Barbie? Good. Wonderful. Мила кукло Барби, колко те обичам. Вечер не заспивам, щом не си до мен. Тайно аз на тебе искам да приличам, за да стопля с обич нашето сърце. Здравейте, уважаеми зрители! Аз ви предлагам от днес нататък да не мислите много-много. Пазарувайте. Да, пазарувайте по моловете, взимайте кредити, колкото може повече. И аз ще само полуфабрикати. Те са толкова вкусни. И помнете най-важното. Всичко е такова, каквото трябва да бъде прекрасно. И вие също сте прекрасни. А нашето бъдеще е светло. Русо. С подкрепата на Sony Европа професионални продукти.